Минали, ще минаваме напред. Задачата. Колега. Нищо още. Там, да. Ще го сложиш после. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин министър на отбраната на Република България, уважаеми господин кмет, ваши превъзходителства, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин началник на отбраната на Република България, уважаеми господин председател на Общински съвет Пловдив, уважаеми господа заместник министри, уважаеми господин заместник областен управител, дами и господа, скъпи изложители, добре дошли в Пловдив. Mr. President of the Republic of Bulgaria, Mr. Minister for Defense of the Republic of Bulgaria, Mr. Mayor of Plовdив, Your Excellencies, dear members of Parliament, Mr. Chief of Defense of the Republic of Bulgaria, Mr. Chairman of the Municipal Council of Plовdив, Mr. Deputy Governor of the region of Plовdив, dear guests, welcome. Днес откриваме 15-то издание на Международната изложба за отбранителна техника, продукти и услуги Хемус. Today we are opening the 15th edition of the International Exhibition of Defense Equipment, Products and Services Hemus. То събира на едно място научния потенциал, предприемаческата енергия и институционалната визия, обединени от обща цел, сигурно и гарантирано бъдеще. Затова се утвърди като устойчиво и перспективно събитие в Международния изложбен календар. 27-та годишната история на форума е доказателство за неговия статут на значима, авторитетна и модерна международна проява. It brings together scientific potential, business energy and institutional vision, sharing one goal, a secure and guaranteed future. Therefore, it has established itself as a sustainable and promising event on the international exhibition calendar.
The 27-year history of the forum is proof of its status as a significant, reputable and modern international event. Хемус 2022 надгражда традициите с иновативни решения в областта на отбраната, борбата с тероризма и дигиталните престъпления. В фокуса на 15-то издание са киберсигурност, гранична сигурност, стратегически комуникации, автономни системи за наблюдение, информация, следение и реагиране в допълнение с образователни продукти и услуги. Те са резултат от активното въздействие и партньорско сътрудничество между науката, образованието и предприемаческия дух. Хемус 2022 има привилегията да представи успешните разработки на водещи производители и дистрибутори, реномирани научни институти и висши училища. Техните общи постижения изграждат надежден и стабилен фундамент за реализиране на националната стратегия за сигурност. Това е причината изложението да се осъществява с трайната подкрепа на българските държавни институции. Hemus 2022 builds on traditions with innovative solutions in the field of defense, counterterrorism and digital crime. The 15th edition is focused on cybersecurity, border security, strategic communications, autonomous surveillance, information, monitoring and response systems, complemented by educational products and services. They are the result of proactive cooperation and partnership between science, education and the business. Hemus 2022 has the privilege to present successful developments of leading manufacturers and distributors, renowned research institutes and universities. Their joint achievements build a reliable and stable foundation for the implementation of the national security strategy. This is the reason why the exhibition is held with the lasting support of Bulgarian state institutions. Хемус 2022 се провежда под патронажа на Министерство на отбраната и Министерство на икономиката и индустрията. Това е ясен знак за сериозното отношение на държавата към инвестиционните проекти в тази сфера, на нейното цялостно развитие и успешно интегриране в международните структури. Надяваме се на българските предприятия, участници в Хемус 2022, да им отвори нови пазари, а участниците от 22 държави да открият сериозни партньори. Hemus 2022 is held under the auspices of the Ministry of Defense and the Ministry of Economy and Industry. This is a clear sign of the serious attitude of the state towards the investment projects in this area, its overall development and successful integration into international structures. We hope that Hemus 2022 will open new markets for Bulgarian companies and that participants from 22 countries will find serious partners. Благодаря на фондация Хемус 95 за организирането на изложението, на изложителите и на всички, които го подкрепиха. С благодарност и към нашите генерални спонсори, които Lockheed Martin. Желая на всички участници и изложители ползотворни контакти и успешна работа. I'd like to thank Foundation Hemus for organizing the exhibition, also the exhibitors and all those who helped. Thanks for their support to Apollo Engineering and Lockheed Martin, one more time general sponsors of the event. I wish all participants and exhibitors fruitful contacts and successful work. Позволете ми да представя думата за приветствие на господин Драгомир Заков, министър на отбраната на Република България. And now I give the floor to Mr. Dragomir Zakov, Minister for Defense of the Republic of Bulgaria. Заповядайте, господин министър. Благодаря ви. Thank you. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми министри, уважаеми дами и господа заместник министри, ваши превъзходителства, уважаеми генерали, адмирали и офицери, уважаеми гости. Dear Mr. President of the Republic of Bulgaria, dear ministers, deputy ministers, generals, admirals, officers, dear ladies and gentlemen, excellencies, dear guests. Имам удоволствието да ви приветствам с добре дошли на 15-то издание на Международната изложба на отбранителна техника Хемус 2022, която със своята четвъртвековна история се утвърди като една от водещите и атрактивни специализирани изложби в региона. I am pleased and honored to welcome you to the 15th edition of the International Defense Exhibition Hemus 2022, which now has a history of quarter of a century and is now won the recognition of being one of the leading events and one of the most attractive specialized exhibitions in the region.
Хемус винаги е било място за срещи, създаване на контакти, започване на нови проекти във военната област. Светът днес обаче не е какъвто беше. Пандемията наруши веригата на доставки, което създаде недостиг и на жизнено важни технологии. Успоредно с това, започнатата от Русия война в Украйна ни показа, че модернизацията във въоръжението е без алтернатива, че сигурността означава силна армия и въоръжение. Hemus has always been a venue where meetings happen, where contacts are made, where place a venue for networking, where people also launch projects in the defense field. Today, however, the world is not what it used to be. The pandemic has interrupted the chain of supply, which has created shortfalls of vital technologies. Also, at the same time, the war that Russia wages on Ukraine has demonstrated the modernization in the field of armament of weapon systems has no alternative, and that security means a strong army and reliable armament. Затова днес ние имаме ясни задачи. От една страна, тази променена стратегическа среда за България означава, че е необходимо да се вземат незабавни решения и предприемане на действия, които да ни осигурят възможността за защита на територията на Република България и на източния фланг на НАТО. Това включва и гарантиране, че българските въоръжени сили са добре оборудвани, подготвени и оперативно съвместими с нашите съюзници. Which is why today we have clear tasks. On the one hand, this changed strategic environment means to Bulgaria that it is necessary to make prompt decisions and to take prompt action, such as will enable us to defend and protect the territory of both the Republic of Bulgaria and the NATO eastern flank, which involves as well ensuring that the Bulgarian armed forces are well equipped, well trained, sufficiently and adequately interoperable with our allies. От друга страна, това е време, в което ясно трябва да осъзнаем, че имаме нужда от отбранителна индустрия, която да е достатъчно стабилна, за да може да ни подкрепя както във време на пандемия, така и когато до нас има война. On the other hand, this is also a time when we need to be well aware of the fact that we do need to have defense industry which is sufficiently stable, reliable, dependable, so that it can support us both in times of pandemics and also in times of war in our neighborhood. Ето защо ви призовавам да се възползвате в максимална степен от възможностите, които предоставя 15-то издание на Хемус 2022 и всички съпътстващи изложбата събития. Индустриалния форум, Международната научна конференция, иновационния симпозиум, за да получите изчерпателна информация за най-новите отбранителни продукти и да обмените идеи с военните експерти в широк спектър от направления. Пожелавам успех на всички изложители и гости на изложбата и съм уверен, че вашето активно участие в изложбата ще ни доближи към нашата обща цел. Благодаря ви. This is why I now call on you to avail yourselves of all the opportunities that are presented by the 15th edition of the International Defense Exhibition, Hemus 2022, and all the accompanying events such as the Industrial Forum, the International Scientific Conference, the Innovation Symposium, so that you can have all the exhaustive and comprehensive information as to the most cutting edge, the latest defense products, and to exchange ideas with military experts on a number of issues and matters. I also like to wish every success to all the exhibitors and guests of Hemus 2022, and I am confident that your active participation in this exhibition will bring us closer to our common goal. Thank you. Благодаря, господин министър. Госпожи и господа, позволете ми да предоставя думата за приветствие на господин Румен Радев, президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, който ще открие 15-то издание на международната изложба Хемус 2022 отбрана, антитероризъм и сигурност. Ladies and gentlemen, please allow me now to give the floor to Mr. Rumen Radev, President of the Republic of Bulgaria and Chief Commander of the Bulgarian Armed Forces. He will open the 15th edition of Hemus 2022, which is Defense, Anti-Terrorism and Security. Заповядайте, господин президент. Mr. President, you have the floor.
уважаеми господин министър на отбраната, уважаеми господин Николов, председател на управителният съвет на фондация Хемус, уважаеми народни представители и министри, уважаеми господин Димитров, кмет на община Пловдив, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми генерали, адмирали и офицери, ваши превъзходителства, уважаеми високопоставени чуждестранни гости, скъпи организатори и участници, дами и господа. Dear guests, dear Minister of Defense, Ministers of Defense, Deputy Ministers of Defense, Your Excellencies, the Mayor of the town of Plovdiv, the Admiral Nikolov, who is the Chairman of the Organizing Committee to the exhibition, national representatives, generals, officers, ladies and gentlemen. За мен е огромно удоволствие да приветствам откриването на Международното специализирано изложение за отбранителни продукти и услуги Хемус 2022. It is a great honor and pleasure for me to open the 15th edition of Hemus 2022 International Exhibition of Military Equipment. Because it is one of the events that Bulgaria is proud of. По традиция като президент винаги присъствам на това специализирано изложение, воден не само от любопитство, не само заради социалните и икономическите измерения на отбранителната индустрия и все по-растящото й значение за гарантиране на сигурност и стабилност в една все по-предизвикателна стратегическа геополитическа обстановка. It is a tradition that I am present and I open the exhibition Hemus 2022 and all other Hemus exhibition. It is not only the curiosity that leads me here, it is my deepest and in-depth understanding of the importance of this exhibition with respect to displaying the highest achievements of defense industry, defense equipment, having in mind the complicated environment that this exhibition is taking place, and also the opportunity that this exhibition opens up for the participants in it. Тук съм, за да подкрепя професионализма и всеотдайността на организаторите. I'm here to support the professionalism and high qualities of the organizers of the exhibition. Да поздравя всички участници и да подчертая отличните възможности за партньорства и нови хоризонти, които открива изложението. I would like to thank all the participants and I would like to deeply focus all the opportunities that this exhibition opens up for the participants to create very fruitful partnerships. Хемус се радва на все по-голямо доверие и популярност. Hemus enjoys greater popularity and it is also of growing interest to the participants. Дори през трудната пандемична 2020 година се включиха близо 100 участника от 17 страни. In the pandemic conditions of 2020, more than 100 participants participated in Hemus 2020. Мащабите тази година са много по-големи, имаме и редица нови участници. The scales of this year's exhibition are larger and we have new participants in the exhibition. Това е ясен знак, че Хемус се утвърди през годините като успешна платформа за сътрудничество между бизнес субекти, институции, научни звена и организации. It is a clear sign that Hemus exhibition is a very important event that helps building the links and connections on the one hand of the participants that display their achievements, the scientific institutions, the technological advancing institutions, the state institutions that are responsible for the growing of the defense industry. Където се предоставят отлични възможности за партньорства в сферата на сигурността и отбраната. And this is a very good opportunity to build very useful partnerships in the sphere of defense
and security. Убеден съм, че и тази годишното изложение ще разкрие високият потенциал на българската отбранителна индустрия и наука. I am deeply convinced that this year's exhibition will show to you and demonstrate to you the very high qualities of the Bulgarian defense industry. Безспорен е приносът на изложението за укрепване на връзките на нашата промишленост с българските въоръжени сили, с нашите традиционни чужди партньори и с възможностите за укрепване на сътрудничеството и развиване на нови партньорства. It is very important for us that Hemus shows the links on the one hand between the Bulgarian defense industry and the Bulgarian armed forces on the one hand. On the other hand, it shows also the strong link which works towards increased defense and security. Искам да подчертая фактът, че благодарение и на срещите, които организирахме на предишни изложения между Министерство на отбраната, Министерство на икономиката и българската отбранителна индустрия, I would like to point out that thanks to the meetings that we organized during the previous exhibition between the Ministry of Defense, the Ministry of Economy and the Bulgarian defense industry, нашите въоръжени сили все повече се обръщат към нея не само за техника и въоръжение, но и за развитие на нови технологии в процеса на модернизация. It is for this reason that the Bulgarian armed forces turn towards the Bulgarian defense not only to use its products, to use the defense equipment, but also to develop and use the technological advances in this sphere. Вярвам, че тази тенденция ще продължи и ще среща все по-голяма подкрепа от държавата. I believe that this tendency will be enhanced and grow on, and it will enjoy the growing support on the part of the Bulgarian state. Обнадеждаващо е, че расте участието на научни звена и организации. We are very happy that the participation of scientific institutions in Hemus is increasing, and it is our hope growing that this participation will be enhanced. И че изложението все повече се ангажира с разкриването на пълният интегриран цикъл за развитие на отбранителните продукти и услуги. So that this exhibition has a very important role in finding out the integrated cycle of producing defense equipment and also defense products. Като започнем от образование, обучение и квалификация през иновации, научно-изследователска и развойна дейност, производство, реализация, техническа поддръжка и утилизация. Now we are speaking of education, we are speaking of training, we are speaking of technological advances, we are speaking of using all these products and utilization of products that are decommissioned. Искам да благодаря специално на всички чуждестранни участници. I would like to specially thank all foreign participants in the exhibition. За огромните възможности, които ни предлагате да обменяме идеи, for the great opportunities that they open us before us to exchange ideas, да се запознаваме с водещите световни тенденции в сферата на сигурността и отбраната и високите технологии. To get to know the latest achievements and advancement in the world technologies in the sphere of defense and security. Да обединяваме нашия потенциал, защото фрагментацията, говоря особено в рамките на Европейския съюз и на НАТО, все още е факт и тя е срещу нашата ефективност. I would like to point out that we have to unite our potential because there is fragmentation within the European Union and NATO, and this stops us from achieving what we would like to have most and to develop the best capabilities. И вярвам, че тази годишното изложение е важна стъпка в разширяване на партньорствата в рамките на Европейският фонд за отбрана и фонда на НАТО за иновации. And I believe that this exhibition is a step forward integration within the European Defense Fund and also in the European innovation process.
И ако се очудвате защо говорих толкова дълго, and if you ask yourselves why I spoke so long, това е защото трябва да дадем точното време за прелитане на авиация. it is because I have to reach the exact time for the flight of the aviation here over our heads. Пожелавам успех на тази годишното изложение Хемус 2022. I wish every success to Hemus 2022 International Exhibition. Thank you. Откъде ще дойде авиацията? Трябва да е със знаме, според мен. Колежка, дай дясно.
там. Колега, ай прибери си телефончето.
са. Добре, там. Добре да дойдем. Може ли там? Там. Нямам нищо против, да. Да, там наистина е по-добре, но...